Здравейте в Healthy Family! Ние предполагам, че много приличаме на начина, по който изглежда в момента вашия хол или детска стая или кухня, защото при нас е весело, ще бъде шумно. Надявам се до края на преданието всичко да бъде здраво, но не гарантирам това. Аз не го гарантирам, съжалявам. Казвам здравей на Вики, по душа Терзийка. Терзийска. Да. Не, по душа от мастило. По паспорт Величкова. Величкова и по рождение Терзийска. А по рождение, да, моминското ми име всъщност е Терзийска. Фамилия. Иначе съм си просто Вики. И да, ти си просто Вики. И за пръв път в ефир вашата първородна дъщеря Маргарита, която в момента е обсебена от шапката на предаването. Здравей, Маргарита! Ще кажеш ли здравей? Ето тук на този микрофон може да кажеш здравей. Предполагам, че в момента тя ще играе за камера, докато може във всички минути. Ау! Вече имаме нейното ау. Предполагам, че ще ни бъде динамично тук. И ще си... Аз съм свикнала с две деца мънички на много малка възраст. Общо взето съм свикнала с всякакви изненади. Да, всъщност разкажи ни, докато гледаме всъщност Маргарита и за София. За двете ни ги представи. Те са много различни. Маргарита е много буйна, може би само в това, че са много диви, непрекъснато изследващи всичко около себе си, в това си приличат. Иначе тя е по инатеста, може би заради зодията Телец. А София е лъв и е някакси по така с памук ти вади душата и с усмивки и с много мрррр. Но ясно кой управлява джунглата. Да, джунглата управлява София категорично. Как разпределяте в къщи? Те не са задължения, но така или иначе просто има работа, която трябва да се свърши. Ако някой решил, че не ти обръщаме внимание, не е така. Да, ами повечето от нещата ги върша аз, за съжаление. То, за съжаление, не е така, защото всички знаят, че до известни години децата определено са... Дай ми! Искаш ли собствен микрофон да ти е дадам? Нон-стоп свързани с майката. А те в момента, тъй като непрекъснато седим вкъщи заедно, са свикнали, че аз неизменно трябва да съм си вкъщи. Когато изляза, всички застават на тръни, къде отива мама. Но се надявам в един момент малко по-нататък, вече и София като тръгне на ясла, нещата да се олекотят и аз да имам своето време най-сетне. Аз се спомням на времето, когато с моя мъж за пръв път стигнахме до заветния етап, в който бяхме на златни пясъци. Оставихме ги да спят в стаята и вече легитимно голямата можеше да се грижи за малката. Заключихме ги за всеки случай. Да. И отидохме и от тук до тук бяхме в печачата на носни клубове. Това е идеално. Изключително паметен ден. За щастие винаги идва и за щастие всичко преди това много си е струвало. Така ли е, че явно Маргарита е вдъхновила и вашия социален проект, Маргаритка? Да. Всъщност тя не беше вдъхновението, тя беше вече причината финално да... положим усилия да го започнем сериозно и категорично. Преди това все още имаше усещането у мен, че няма готина музика за деца, че няма хора, които да я правят, че няма хора, които да се занимават с това, талантливи и стойностни, които действително да предложат на децата от година до към 6 нещо готино, нещо хубаво. Според мен това би трябвало да го прави държавата. Тя би трябвало да помисли за тази част от децата, които не знам защо в детската градина децата до 3 години в яслата са като отписани. Не ги броят за хора. Те са като някакви същества, за които просто ще махна тая вода, защото така съм сигурна, че се излее в един момент. Мен много ме харесва тази синхроничност. Ти следиш мисълта си брилянтно, в същото време просто преместваш едни неща от едно място на друго. Нямам други дрехи. Молете, успокой се. Успокой се първо. А пък аз съм да. И всъщност децата от година до 3 са като едни същества, на които просто се сменят памперсите, а за мен това въобще не е така. Смятам, че това са годините, в които изключително можеш да влияеш на детето и ние го правим чрез музика. Надявам се, качествена. Много хора вече го оценяват и много хора преди, това се майтапа непрекъснато, преди като ходих по улицата, ме поздравяваха млади момчета, сега ме поздравяват млади майки с деца, да, и семейства. Браво, Вики, продължавай! Да, това е моят възход. Да се преспеят някои от култовите детски песнички с
твоя глас, с гласове на съвремени... Да, не само моя. Аз не това казах в началото на Яна, аз няма стана на новата Росица Кирова, това е пълен абсурд. Давай ще ангажираме и още хора в нашата кауза и най-хубавото нещо беше... Само ме заплаши. Да, че всички се съгласиха веднага, без да не искат един лев, без да имат задни мисли, без въобще да питат защо, как... което значи, че всички мои колеги 100%... Да, кой е това? Кой е това? Кажи де! Това са Биби? И коя е третата? Маргаритка? Всички... Това са тримата ви герои всъщност. Да, всъщност това са ни тримата герои, Биби, Мими и Маргаритката. Всички мои колеги, за да си довърша мисълта, бяха абсолютно безрезервно отдадени на това, което правим, както и ние. И според мен точно за това се получиха много хубаво нещата. С много любов. Много ми харесват тримата ви герои. Аз така се увляквах в сайта на Маргаритка да ги гледам. И са много добре синхронизирани, много хубаво са разпределени като роли, тъй като вече видяхме тази изключителна буйна оранжева коса, кадриците на Яна Липованска, ти вече спомена името й. Може би е време да й кажем сега здравей. Тя е четвъртото присъствие днес сред нас. Здравей, Яна! Здравейте! Здрасти! Сега пред теб има нов фламинго, две ябълки, един будилник и най-вероятно скоро ще има букетче и сърца от букетче. Маргарита добре ме аранжирала, виждам. Да. И в момента се опитвате да закрия, тъй като краде вниманието само за себе си. Това е нормално. Да. Как и кога всъщност вие намерихте вашето партньорство с Вики в проекта Маргаритка? Защото вие сте две в едно там. Ами в проекта Маргаритка всъщност всичко стартира с едно турне на мастило. Когато Вики реши да направи турне на мастило, беше много вълнуващо и аз тогава реших да помагам с организацията. Иначе се познаваме от преди, разбира се. Но в това турне всъщност установихме, че много добре се допълваме и професионално и можем да работим много гладко и готино заедно. И малко след това вече и моя син, нашия син с Краси Сава се беше родил. А тези песнички, които са от първи албум на Маргаритка, бяха записани от Вики и от Краси и стояха на неговия компютър отдавна. И аз в един момент просто си казах на Вики, давай да го действаме това нещо, защото има страшно много потенциал и трябва да се развива. И лека по лека, стъпка по стъпка го направихме. Колко години вече станаха? 2016 беше старта на проекта, края на 2016. Тоест... Четири вече. Как се разви след първите песнички, изпяти от хора, така, от популярните в момента гласове? Как продължи да се развива и се стигна до първата градинка, след това и до другите? Ами то всъщност... Тремглаво. Първата ни площадка, тя си беше... Площадка, да. Тя си беше планирана още с издаването на първия диск. Истината е, че тогава искахме просто да покажем как се прави готино и как трябва да се случват нещата. Изключително много средства отнема това да изградиш детска площадка. И да изградиш студио също, виж колко лесно. Те градили си. Не знам хората дали осъзнаят колко усилия, средства и въобще любов сме вложили в това място, но истината е, че то ни се отплаща, защото е непрекъснато пълно с деца и родители. Тази в Геомили, в първата, която открихте. Тя е една единствена за сега, тъй като ние сме, както каза и в самото начало, социален проект. Просто решихме, че не можем вече сами да изграждаме толкова скъпо съоръжение. Тогава се впуснахме в нещо, което въобще не познавахме и въобще нямахме представа колко пари ще струва. Истината е, че парите от диска въобще не стигнаха за това. Дадохме и лични средства, за да може тя да стане нормално, хубаво и така както ние искаме. И най-накрая се получи, но тук нататък вече търсим партньори, за да правим тази работа. Мамо, това е моята такел, той лава. Да, ти лава е. А ти си моето момиче ела при мен. И ще лаете тута. Маргарита! Това е много важно, което казвате.
Този наистина прекрасен проект, който направи обучителни песнички, как се брои, всички тези неща, които са много важни за децата, стига до момента, в който търси партньори, за да може да продължите да съграждате площадки. Това, че продаваме дисковете и това, че продаваме и някакви други продукти, не значи, че ние печелим някакви пари. Още в самото начало, да, казахме, че сме социален проект и всъщност ние непрекъснато инвестираме в нови и нови неща, всичко, което получим като някаква печалба. Е, само едно се счупило за сега. Знаеш ли колко още много има? Малко се счупи, виж му там едното краченце. И истината е, че непрекъснато имаме нужда от партньорства с търговски фирми, с хора, които виждат кауза и истина в това, което правим. И непрекъснато се опитваме да докажем, че парите, които се влагат в това, което произвеждаме, са с огромна стойност. Те не са просто 2 или 3 лева, 2000 и 3000 лева. Те имат огромна стойност, защото всичко това, което ние правим, остава много дълго във времето и възпитава непрекъснато едни нови раждащи се деца, които се появяват и започват да слушат Маргаритка. За мен най-ценното наистина е, че ние непрекъснато работим с нов човешки фактор, който идва и се запознава с нашите герои. И най-хубавото, че ние създадохме новите български герои. Да. Никой от... Ето, съжаление, в момента дъщеря ми е брандирана с всякакви видове герои. Тези ги знам от една друга фирма. Да, но за нас е огромна радост, че успяхме да направим такива геройчета, които говорят на български език на децата. И те могат да се научат да броят на български, да знаят българските букви, да знаят основните неща на български. Кой ви помага, Яна, за тези герои, за тези разработки, за тези пътища и пътечки в продуктите, които продължавате да измисляте? Нашата дизайнерка се казва Веселка Велинова. Иначе ние двете с Вики си измислихме като концепция как искаме да изглеждат героите, как да се държат, какво да правят или да не правят, какво да говорят, чии гласове. Но вълшебните ръце на Веселка всъщност им дадоха истински живот и ги направиха толкова сладки и симпатични за децата, колкото са. Тя работи с нас от самото начало и всичко, което виждате като визуализация, без значение дали това е видео на хартия, просто снимка или каквото и да било друго, е измислено от нея и нарисувано от нейните ръце. А извън това, по отношение на помощта, искам да се върна само към работата с партньорите и това, за което говорихте с Вики преди малко. Истината е, че до момента ние сме работили с изключително готини партньори и сме имали много големи компании, които повярваха в нас и подкрепиха нашата дейност. Ако не беше така, видеята за полезните навици в нашия YouTube канал нямаше да съществуват, както и други видеа. Много хора вече, не хора, огромни наистина компании са повярвали в това, което правим, но със сигурност на този етап трябват и нови такива, защото ресурсите се изчерпват и трябва да се сменят и променят. Каква е концепцията на самите площадки? Те изглеждат много различно от всичко, което съм виждала в България, а и в Европа. И сякаш са разработвани специално, не само водени от идеята и обединителната фигура на Маргаритката като такава, но и функционалността им е различна, цветността им е различна. Представете ги на хората, които не са отишли до парк Гелмилев. Ами те просто са площадки, които са свързани с музиката. На тях има аутдор музикални инструменти, които са създадени специално за да бъдат навън. Ние работим с една много специална английска фирма, която дълго време си избирахме коя да бъде. За да могат тези инструменти да издържат във времето, да бъдат хубави, да останат дълго време качествени, трябва да са по-скъпи. Истината е, че това, което измисли тогава нашата дизайнерка на площадката, фирма Area, те успяха да измислят един много готин елемент, просто на нашата площадка да има готина сцена, на която децата да се качват и да стигат до върха по различни начини. Къде е с въже, къде е с... Аз много видях, да, много ми хареса, много опинист. Къде е с качване като по... Нали, много се притеснявам само да не се порежеш. Моля те, сега до Пирогов не ми се ходи. Разбираш ли го там? Аз после ще я залепиш. Да. Чакай. Аз искам само тя да го взема, за да не се порежеш ти. Да. Ама, няма виже друго. Е, как да няма? Виж колко много други неща имаш. Да, ти вече се наспа под Моби Дик и може... Не да болен. А, да, ликувам много.
Истината е, че това, което направихме, е по-различно, защото всички площадки в България са стандартни. Катерушката... Той си е в къщата. Да, подобни. Да, сега... Друга е нашата просто музикална. Има и батут, който за децата е огромен атракцион, както и за родителите. Да, и просто искахме да направим наистина различна. Тя за мен е едно малко бижу, защото моята началото фантазия, когато не знаех колко какво струва, беше да я направим наистина грандиозна. Сега е едно малко бижу. Надявам се наистина да открием конкретния партньор, с който да направим това, за което винаги съм мечтала. А то е? Ами нещо наистина много красиво. Още по-голямо. Да. Или на повече места маргаритки. Ще го измислим. Да бъде в крак с времето. Ами към тази мечта сега трябва Яна да продължи посоките, в които мечтаете, защото Маргаритка вече се наложи със своите песнички. За приказките не сме говорили, между другото. Нови български приказки. Да, създадохме 3, които са... 5. Пет. Ето кой тук следи нещата. Ще да кажа, че 3 са народно творчество и 3 са авторски. Ама ти говориш за аудиоприказките, а да. Тя говори за книжките. Да. А, добре, така, разбрах. Така. Аз като чуя приказки и си представям приказките. Маргарита, остави го в клетката да седи, защото той в момента там нещо ти говори. А, много добре го измисли. За първ път виждам, че това е клетка, ние сме мали клетка, не столчета. Масички. Така, за книжките продължаваме и за аудиото. Аудио, за мен книжките бяха естествено продължение на това, което правим, защото да продължиш на хартия, след като си бил на дигитални носители в всичките форми на проекта, е голямо предизвикателство. Честно казано, ако не беше Захари Карабашлиев и издателство Сиела, не знам дали сами щяхме да се впуснем в това предизвикателство, но те толкова много вярват в нас и в това, което правим, и толкова много искаха да продължим в посоката с полезните навици, че в един момент беше невъзможно да им откажем. А и с красивите илюстрации на Веселка и с изключителните истории на Илия Деведжиев, който е автор на самите истории, мисля, че надградихме много-много смислено, а и в най-правилния момент, защото точно март месец излезе заглавието Биби и Мими и чистите ръце, което беше планирано поради други причини по този начин, но съвпадна с тази неприятна пандемия и всъщност оцелихме точно правилния момент за това. И децата си останаха и вкъщи, и имаше повече време за четене. Тези книжки бихме искали някакси да могат да достигнат до всяка една детска градина и да са част от тяхната библиотека и някой да ни подкрепи в тази дейност. Естествено, ще продължим с още заглавия. За сега сме направили 5. Пролетта ще продължим с още. И се надяваме да можем скоро да имаме още видеа, защото ето сега от вчера, примерно, имаме един мейл от една майка, която е много щастлива с нашите видеа за полезните навици. Казва, че нейното детенце е научило много по-лесно всякакви да се справя с всичките навици през нашите видеа. Но реално ние, за да продължим тази линия, трябва да работим с някой, който да ни подкрепи в това развитие. И така, линиите на Маргаритка от тук нататък са да продължаваме с нашите плюшени играчки, с нашите видеа, с музиката ни, с книжките. Имаме предложение да почнем да произвеждаме тениски и чорапи. Изобщо неща се развиват напред. И бански. Моята огромна надежда е да започнем и бански. Ами като гледам, нямате спирка. Въпросът е да намерите партньорствата. Тя категорично няма спирка, ние също нямаме спирка, защото много искаме мен, да направим нещо. Това е радостен оператор, винаги има какво да следи, какво се е динамиката тук, каква е станала. Ами сега е момента, може би, да разкажете за любимите бели на вашите деца. Ох, аз имам любима бела. Защо такива? Какви физиономи направи? От бели, писнало ми от това нон-стоп да аз се притеснявам. Истината е, че от белите не ме е страх. Мен ме е страх да не се наранят нещо децата. Това е единственото нещо, за което внимаваме. Да останат живи и ако може не наранени. И да са здрави. Иначе наистина ги оставаме да правят даже букряк. Ма на нея ще хареса много нашото студио. Да, да правят това, което душата им иска. Естествено в някакви граници, защото граници винаги трябва да се поставят така или иначе. А все пак някой запомняща се беля. О, каква хубава. Леле, какви неща вади това детенце? А защо? А как ей? На кой е това студио? А? Наше е вече, очевидно. Никой не съм знаела, че има така красота. Да. Запомняща се...
беля при вас? Яна може да разкаже Сава така обърна масата на рождения ден, ако искаш. Виж как ли? Можеш да разлиш. Яна може да го върнеш. Това е от тази година, въпреки че Савата вече е достатъчно голям и такъв тип, толкова по детски бели не се случват, колкото наистина аз се притеснявам за него да оцелее и да не се разбие някъде жестоко. Тази беля е горе-долу същата, защото на един рожден ден детски на Арапя, където на плажа има сърф училище. Не ме питайте защо детето беше качено на покрива на сърф училището, но оттам той реши да скочи долу директно на пясъка и вместо да скочи директно на пясъка, скочи върху масата с всички сокове, соленки, красоти и всичките тези неща и обърна цялата маса с всичко долу на пясъка. Но да кажем, че това беше инцидент. Да го наречем така. Беля. Да. Така, такива неща. Така или иначе, вие сте пътуващи номади с твоя съпруг. Така е. И не веднъж съм си казвала, гледай какво, значи, какво нещо за виста. Аз цял живот съм си мечтала да го направя това нещо и си казвам, децата като пораснат, те като пораснат, вече не ти се прави. И тръгвам. И тръгвам, да. Обаче не е точно така. Те си пораснаха, ама нещо. Как успявате да колко километра пропътувахте заедно с Савата в последните години? Аз знам за 50 хиляди или там нещо. 50 хиляди сте пропътувани горе-долу, но много малко част от тях всъщност са с Савата. Докато Савата беше по-малък, дългите пътешествия сме ги правили без него, защото за него по-скоро това беше измъчване, отколкото истинско удоволствие да пътува по толкова много на ден. Особено когато е по-маничък, както знаете, има един термин, те се клетясват децата. Та не беше добър вариант за него, но вече се пътува съвсем нормално с него, но на по-къси разстояния. Но нали, децата, когато порастват, вече чуждите държави започват да им стават интересни и започват да ги откриват по друг начин. Но преди това за мен е малко така излишно това да си го причиняваме и на нас и на тях. Но всичко е въпрос на желание. Когато човек иска да направи нещо, намира начин да го направи. Аз не съм вярвала, че ще успеем да го постигнем това с Караси и наистина ще е възможно. Защото аз допреди 4 години реално работех в офис от 9 до 6 и подобен тип нещо звучеше абсолютно сюрреалистично. Но когато имаш мечта, имаш мечта. И ако тя е достатъчно голяма, действаш. Успяваш ли да работиш и по този динамичен начин? Как, чисто технологично как се справиш? Еми, как нали вижте, че чувате заедно с Вики и решавате какво да направите за Маргаритка? Ми, комуникациите в днешно време са толкова лесни. Абсолютно. Освен това, комуникациите са толкова лесни в днешно време, че практически няма значение къде се намираш. Ето в момента вие сте в студиото, аз съм си вкъщи и си говорим чудесно. Да, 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 точно така е. А от тук нататък, когато Сава порасне училищните параметри, дай Боже да не е вечно онлайн, станат присъствени, имате ли идея? Всъщност той в момента е присъствен, защото Савата е първи клас и в момента ходи на училище. Ако трябва да съм откровена, за мен почването на училище е стрес, защото до този момент Савата беше на детска градина и сме имали възможност да пътуваме много повече, отколкото сега. Тази година е реално първата, в която ние не можем да кажем в сряда ставаме и тръгваме, защото има училище. И въпреки, че той е онлайн в някаква част от времето, в момента е присъствено и искрено се надявам да продължи да бъде присъствено заради самия него, защото очевидно те се чувстват много по-добре присъствено, отколкото онлайн вкъщи. Така че, не знам, нещата се наместват и напасват по някакъв начин. Тази година, в която Савата е първи клас пък, не може да се пътува толкова много поради други причини. До година се някакси ще го нагласим. И така. Аз съм абсолютно убедена, че ще го измислите. Вики, когато човек е на малки деца, се фокусира в неща, които от този момент не е виждал. Да, както... да, така че всички, които нямате деца, ще видите за какво става въпрос. Аз когато нямах деца, си казах, о, моите деца никога няма да правят така. Моите... Да, да. Нека да си говорим, когато дойдете на моето място и когато имате две малки деца, не едно, две. Може и три, дай Боже всеки му, но просто съвсем по друг начин ти се измества ценностната система, начина на оценка на всяка ситуация.
Например, ако си интелигентен човек, ставаш доста по-спокоен и търпелив и въобще всичко е много по-различно. От гледна точка на това как е строена нашата държава, нашата страна, естествено, когато имаш малки деца, веднага почваш да виждаш капаните, опасностите, трудността да се управлява количка, най-малкият проблем. Това, да, категорично вече не знам защо нищо не се прави по този въпрос. Велоалеи направиха, поне в центъра има нормални велоалеи, но за майките с малки деца не се помисли. Не знам кога трябва да се случи това. Това просто трябва и София, и България, и въобще мисленето за нашата държава, на всички хора, които ни управляват, да бъде концентрирано в друга посока. В момента, за съжаление, всички управляващи гледат предимно как да откраднат нещо, а не да свършат нещо. Какво бихте искали? Всъщност, вие пълните там, където нещо няма. Да, ние сме точно такава, такъв социален предприемач. Да. Тук държавата, във всички нормални, развити държави, има естествено финансирана от държавата продукция, каквато ние правим, но не с нашата борба за финанси и всичко останало. Там просто има един бюджет. Те го дават на най-кадърните според тях хора и те осъществяват всичко това, което ние правим. А ние пък, напротив, ние просто искахме да го създадем за децата и оттам тръгна нашата амбиция. Възможно все пак за партньорство страна наистина на образователни институции, министерии? Търсили сме, участвали сме в хиляди кампании, в хиляди конкурси. Винаги получаваме едно потупване по рамото. Страхотен проект. Браво. Продължавайте, момичета. Всичко е чудесно. Погледни. Страхотно. Забила се. Как на Яна се промениха така фокусите от както го има Сава? Винаги, разбира се, нещата са и градивни и естествено страха се увеличава. Никога вече не спиш нормално, нито пък достатъчно дълго, нито ядеш когато искаш. Това е така. Но започваш да виждаш нещо много по-ясно в средата и естествено ценностите, на които да възпитаваме децата. Какво се промени за теб? Ами, честно казано, Сава е една от причините, поради които да напусна работата си, защото след една година майчество, когато се върнах на работа там, където бях, една голяма медийна група в България, установих, че всъщност това не е начинът на живот, който бих искала да продължавам да вода. И тъй като той ми даде да разбера, че има много по-важни и смислени неща от всичките тези нерви, които трошим, и ти си ги трошила, и аз по някакъв много безумен начин, той ме промени от гледна точка на това, че си дал сметка, че по-простичките неща са доста по-важни и че всъщност, ако мен ме няма да му обръщам внимание на него тогава, когато той най-много има нужда от мен, когато е малък, реално няма смисъл. И той ме научи на това да разглеждам нещата и малко по-откровенно и по-по-детски, да не мисля толкова сложно и трудно напред във времето, а да се отдавам на моментите, които са сега. Всъщност, това ми напомня действително, че сякаш правим по-малко компромиси. Става ни по-ярко градирането. Къде? О, приятелко! Това е човек, който може да измисли всичко. Само искам да гледаш, искам сега да не обърнеш цялата конструкция с телевизора, за да не изчезне Яна от кадра. Здравей! По-скоро през тази дупчица кротичко се едно чекмеджени изчезва във всички случаи. Вики, нормално е, разбира се, песничките да бъдат детски, да накараш хора като Христо Мотавчев, като Теодора Духовникова, като приказни актьори. Видяхме Ники Кънчев преди малко да записва, да дават глас. Обаче, Вики, по душа, отмъстило. Вики, по душа, аз сега ли да се върна съм решила по-скоро да оставя и бандата назад, тъй като Десо ми го откраднаха от едно предаване. Той вече намери и една друга среда, в която много добре се развива. И мисля да си направя нещо абсолютно сама. Естествено, ще използвам и неговата помощ. Ще използвам помощта и на Краси категорично. Но искам някак си да остана сама на сцената. Е така просто да си така бъда аз. Разбираш ли? Вече Виктория, както завършиш, да, кога от всичките фамилии, но може би ти наистина вече имаш една изряло за соло присъствие. И повече не ми пука, искам ти кажа, че имам чувството, че искам всичко да направя за себе си. Да си го направя така, както аз си желая. Без да се съобразявам с никой, без да мисля кой как иска да изсвири китарите или пък да е бита. Не, искам аз да го направя както аз искам.
Ми, това е наричане. Не знам дали разбра това. Да, беше наричане. Аз си го наричам от много дълго и просто си чакам точния момент, защото знам, че той ще дойде. Общо взето, действително и цялата тази криза и стагнация, която настана в момента, като че ли тя ми помогна и каза, чакай, не бързай. Момент, има време. А и някакси да ти кажа, около нас, като наблюдавам живота, колко е суров. Как ни отнема хора, които толкова много обичаме, без въобще мига минава и тях повече ги няма. И си казвам, да, ще си дойде моя момент. Просто наистина, аз ще го усетя кога е той. То ще излезе от мене. Да. Ще видиш. Аз ще го даваме даже, сигурна съм. Едно наричане сега и от Яна. Виж как хубаво си ги нареди Вики. Буквално под благословията на Маргарита, която има свой собствен монолог в момента, но тя ще завърши това предание, без това стане неговата звезда. Аз съм дявнения монолог да не влиза тук в нашите микрофони, може би и влиза. Ами, но... подозирам, че няма как. Може би ще бъде малко по-тихичко. И Яна, твоите минути за наричане, светлината, която виждаш през себе си, това, което те води и ще стане. Моите минути за наричане ще са много простички, защото това, което аз си пожелавам и не само на мен, а и на всички хора, които обичам около себе си, нали, преди всичко искам всички да се чувстват добре, да са здрави, но искам някакси хората да имат лекота в душата си, да са щастливи, да има истинска радост, емоция и светлина. Понякога всички мечтаем за някакви конкретни неща, но впоследствие се оказва, че не тези неща ни правят истински щастливи и затова искам всички да са достатъчно свободни, за да са гъвкави и да могат да видят извън материалните неща, които си пожелават, а просто да си пожелават състояние и радост и наистина хубави емоции, без значение как се стига до там. Вярвам, че по този начин и ако всички се чувстваме добре, всички дребни или по-големи мечти, за които вярваме и искаме да действаме напред, ще се случат. Много ви благодаря, момичета. Маргарита, ти ще кажеш ли нещо? Ще кажеш ли нещо за довиждане? На микрофона на мама. Или просто ще щупиш поредната играчка и това ще бъде. Добре. Наистина, мисля, че всяка една от нас, които са ставали майки, много добре знаем, че нещата, които имат значение, вече не са същите, че пререждаме приоритетите си. Това, което е направила Яна преди години, това, което предстои на Вики да излезе вече като соло изпълнителна сцена, и аз съм убедена в това, са нещата, за които има смисъл да си говорим. Най-вероятно в дъното на тази криза имаше нещо, което трябваше да се отъи. Матилката, бързото консуматорство, прекалените нерви за неща, които изобщо не си струват. И както това студио вече няма да бъде същото, след като Маргарита се появи тук, така и нито един живот на родител вече няма да е същия, след като едно дете се появи. Бъдете здрави, прекрасен ден ви желаем всички ние.